Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Бойко Нойев, бивш министър на отбраната, защото ще говорим както за това, което става или не става в Македония, но след това ще отидем и в Русия, защото има нещо много интересно, свързано с българската следа, най-общо казано при отравянето на Навални. Но първо, какво означава това, че Заев обяви, но не подава оставка? За това, че неговите албански коалиционни партньори не желая той да подава оставка, че има явно геополитически план. Някои казват, че това пък била българска връзка. Това са някакви заевски работи, ние не ги разбираме. Република Северна Македония е една малка държава. Те са колкото един голям град. С една сложна политическа история. Те са млада държава на 30 години. При тях политическите процеси кипят и врат. И това, което се случва като правило, е резултат от техни вътрешни неща. Нагласен на различните политически слоеве. Те допреди 10 години бяха в гражданска война. Албанците с оръжие в ръка защитиха правата си. Когато пък ние защитихме държавността, без да се намесваме в конфликта. Така че те първо ще виждаме още много вътрешни процеси в Република Северна Македония. Важното е, разбира се, къде са проектирани как българските интереси, интересите на нашето общество, на нашата държава. И това, което наблюдаваме, както казах вече в последните месеци, е една вече ясна, фокусирана позиция на България за това, което се случва. И с една дума това, което трябва да се случи, край на дебългаризацията. Вие виждате, включително в изборната кампания, с какво отвращение, с каква ярост те се отнасят към всичко българско, когато ставаше дума за вече кметицата на Скопие. Да. То не е за първи път. Ви помните случай с певеца за Евровизия. Всеки ден се случва нещо. То ли събарят паметник? Въобще отношението към всичко българско там, това е резултат от един възродителен процес, който трае повече от 70 години, но включително в последните 30 години този процес не е преставал. България е заемала една, според мен, такава каквато е била, позиция, може би наивна, може би романтична, както на времето Петър Стоянов казваше. Ние сме се надявали, се надявахме, аз като участник в тези процеси през точно по време на гражданската война, като министър на отбраната, ние сме си мислили, че когато помагаме на този народ, на това общество, да тръгнат те по пътя на независимата държава, да се утвърдат, да бъдат добри със съседите, ние сме били наивни и сме загърбвали някои неща. Затваряли сме си очите срещу това, което сега наричаме дебългаризация. И се събудихме тогава, когато изведнъж тези хора, които искат да станат членове на Европейския съюз и казват, ние сме изпълнили всички критерии и искат да подпечатат по този начин сгубен печат това, което са правили до сега по отношение на българите, фокусирано и специално срещу българите. Това няма да се случи. И това, което се става сега в България, България казва край на това. Тук повече до романтиката завърши. Романтиката свърши. Ние искаме равноправие за българите, за македонските българи. Обаче, какво стана с преброяването? Резултатите ще излязат след време. Хора, които дори ми пишат от Македония, казват, не е имало насилие, не е имало проблем срещу българите при преброяването. Мисля, че и Заев също днес каза. Само питам ви това, за да отидем към темата 5+1, това, което се очаква през този месец, вече то стана ноември, за това споразумение към договора между двете държави. Какво става от преброяването? Ще бъдат ли вписани българите в Конституцията? Политиката на дебългаризация е изключително рафинирана. Изключително рафинирана. Тя е така направена и така се провежда, че много трудно ще видите на повърхността нарушенията на правата. Въпреки, че сега и при преброяването има десетки случаи, когато българи протестират за това, че не ги пишат, не ги записват като българи. Обаче Заев казва, това значи, не е отразено казва като сигнали, като жалби. Заев казва много неща и те казват, въобще техните елити казват много неща. За да прекратиме този спор, България казва ясно и просто. Искаме българите да бъдат равноправни с всички останали части от народи. Ние не говорим за малцинства. Искаме да бъдем равноправни с албанците, турците, власите. Това ще стане ли сега след преброяването? А
Това дали ще стане, зависи до голяма степен и, разбира се, от тези, които са на власт в Македония. Ще стане и в резултат от усилията на македонските българи, които се активизират. Но това вече е задължително условие, за да разговаряме ние за преговори за членство. Това е вече нашето предварително условие. Вписването на българите в Конституцията и гаранции за тяхното пълноценно участване, участие в политически, икономически, социални, културни и прочие живот в Република Северна Македония. Това означава, че ние ще очакваме български депутати в македонския парламент и пълноправно... Тогава какви са шансовете на тази партия, която предстои да бъде създадена, най-общо казано, в българската партия? Няма българска партия, която отразява интересите на българите в Македония, съществува. Тя се казва Граждански демократичен съюз. Сега, тук има някакви опити на български ентусиасти да фърлят балони, да обявяват някакви нови партии. Това не става така. Там партии има. Организациите, легитимните, бих казал, традиционните организации на македонските българи, бяха на посещение в България при 10 дена. Те бяха приети не само от висшето държавно ръководство и от 5 министъра, те бяха приети от лидерите на всички политически партии в България. И на тях македонските българи казаха: ние искаме вие да ни защитите в нашия законен стремеж за равноправие. И българските лидери казаха: да, вие имате нашата подкрепа. След свикването на новия парламент, заповядайте да разговаряме. Това е фундаментално развитие в отношението на България към Република Северна Македония. Тоест, вие сте оптимист за това, което казвахте в началото, че тази нова тенденция, която по някакъв начин се олицетворява и от разговорите на президента Радев в Словения и документа 5+1, е възможността да бъде развързан възела. Това е здравия разум. Няма да има 5+1. Значи, това какво е било? Това измишльотините на Борисов, които преминаха, и Захарева, разбира се, които преминаха в преговорната позиция на България, езика на омразата. Разбира се, това не трябва да съществува, но това са неизмерими неща. Ти няма как да го приложиш в договор, езика на омразата. Не може. Нали, и други неща, които са пряка функция от това, всъщност има ли там българи, равноправни ли са те. Защото когато там има българи, те са честно преброени, а ние сме ги преброили при нас поне 120 хиляди, поне 50 хиляди чакат. Българско гражданство, не паспорт. С всички права и задължения към българската държава, когато те бъдат преброени правилно, ще се окаже, че това не е просто малцинство, това е една значителна народностна група в Република Северна Македония. Наред с другите, с македонците, с албанците, има македонци, да. Но това е така, ще стане. И до тогава няма да има преговори за членство. Ето това е моето очакване от българската позиция. Докато това не стане, никакви преговори за членство. Господин Ноев, нали видяхте тези разкрития на руските сайтове, инсайдери и Белинкат, които доказват, че разследванията за участието на руската държава в опита за отравяне на Навални, благодарение на накупени трафични данни, тези разследвания са верни. Междувременно дойде съобщението за смъртта на един руски дипломат в Германия, който е син на шеф в ФСБ, Федералната служба. Прекалено много са съвпаденията. Какво означава това и какво напомня това за случая Гебрев в България и изобщо отравянето? Защото станаха един странен конгломерат от факти. Буквално от вчера. За да разберем какво това означава за българския новичок, частно тримата български граждани, които бяха отровени от руските специални служби, това е доказано от нашата прокуратура, включително въпреки нейната неохота, това означава, че Русия провежда такива остри операции по света и всяка държава и съюзите нашите трябва да има едно на ум и на това трябва да се сложи край. Но това е една игра, за която е сложна, в която играят специални служби. Но това е политически въпрос. Но важното е какво прави България. Русия гони своите интереси чрез убийства, включително влияние, газ, електричество и така нататък. Но важно е, ние не може само да подсмърчим и да се оплакваме от Русия. Въпрос е какво правим и ние като съюз и в частност какво прави България. И какво виждаме? Българската прокуратура, която всячески възпрепятства разследването. И понеже имахте разговор с предишния участник. Димитър Стоянов от Бърбегия. С Димитър Стоянов. Гешев не е просто виновен и прикриващ всички тези неща. Когато, спомнете си, когато започнаха протестите миналото лято в парламента, Гешев беше цитиран да каже, че
Всички атаки срещу Борисов са атаки срещу прокуратурата. Той сплю камъчето. Тоест, той самия той призна, че той и Борисов са едно цяло. Нали, това, което иначе ние подозираме, че той е бил назначен и така нататък. Всичките негови действия в последствие показват едно прикриване на престъпността. Но доказателството е чата му с пиар Севи Бойко. Може това да е било интимно. Ние не знаем. Но това, което знаем е, че Гешев, и аз това го твърде и съм го написал в писмо до вътрешния министър, Гешев лично преди него Цацаров, и изпълнителната власт е прикривала разследването срещу българския новичок. Има многобройни доказателства и че Гешев там участва лично. Лично. И аз адмирирам това, което казва новия министър на правосъдието, че ще иска неговата оставка. Това трябва да се случи час по-скоро. Не само това. Вижте, възникват и въпроси около включително разследванията на БЪРД.БГ. А какво става с Мата Хари? Жива ли е Мата Хари? И аз искам да попитам главния прокурор Гешев, господин главен прокурор, вие сигурни сте, че тази жена е жива? Ние помним, че Бойко Борисов преди време заяви, че той знае коя е, знае каква и така нататък, и че тя му е била подставена. Много интересно, самият без да бъде питан, самият Борисов започна да говори за нея преди два дни. Ами аз не знам, ето ви още едно нещо. Значи тук вече Гешев носи отговорността не просто за разкритието на едно или друго престъпление, а за възможното заплаха за живота на един човек. Замете семейството от къщата в Барселона, къде изчезнаха жената и детето. Нали? Не са ли те под заплаха? И аз питам главния прокурор, господин главен прокурор, възможно ли? Ако има съвпадение на ДНК проби, които доказват бащинство или роднинска връзка на висок български политик с това семейство, не е ли поставен живота на хора, живи хора под заплаха? Кой носи отговорността за това, че това не се разследва? Испанските власти изпратиха разследването в България. Какво се случва? Нищо не се случва. Както не се случва в разследванията срещу ТЕЦ Варна и другите неща, за които говорихте с предишния събеседник. Прикриването от страна на прокуратурата и лично от главния прокурор на престъпления или на потенциални престъпления е страшно. Това не е просто прокурор, който не си върши работата. И затова според мен главният прокурор, на него трябва да му се потърси отговорност. Аз твърде, че аз разполагам с данни и информация за негово пряко участие в прикриване на престъпления. За кое става въпрос? Така, тези неща ще ги говоря след Гешев на новия главен прокурор. Както каза вече един обаче друг. Предполагам, че по някакъв начин е свързано с новичок. Защото едва ли имате данни с за къщата, да. Барселона, да. Или... Да, това за къщата за Барселона. Знаете ли, това, което показаха преди или оне ден, показахте вие за телеграмите на американското посолство. За посланик Байерли. За посланик Байерли. Набързо се забрави, че когато американците обявиха решението за Магницки, имаше едно изречение за български действащ, български политически лидер, партиен лидер, който е участвал в схеми за корупция. Само един е този лидер в България. Много бързо се забравят тези неща. Всичко това струпано като съвокупност показва, че на бившия премиер му се пече яйце с извинение. Лошо го чака него. В един момент ще дойде момента на отговорността и на възмездието. Няма как да не дойде. И на Гешев също. Много благодаря. Както впрочем Бойко Ноев, както впрочем и на Бабиш. Това като много ви благодаря. Бойко Ноев, бивш министър на отбраната. Като казвам Бабиш, имам предвид бившия министър-председател на Чехия.